още едно страхотно парче от тебе, Gotta Get Mine. Тази песен сега кажи, за жена ли е, за пари ли е, за какво става въпрос? Тази песен става въпрос за настроението, в което съм бил в момента, в което съм бил в момента, което съм записал. Gotta get my money, бе. Явно в този момент съм нямал достатъчно пари в джоба ми или нещо такова. Бай, аз когато правя песен, аз не правя в някакъв стил да го измисля или не, аз го правя както го усещам на момента. Винаги когато съм се опитвал да правя песен с някаква цел, не се е получавало. Винаги моите песни се получават спонтанно в настроението, в което съм. А за клипа, какво настроение те вдъхнови в тази туалетна? Някакви изживявания по участия, които имаш с Пенки? В абсолютно същото настроение, в което се чувствам в момента. Туалетна настроението. Как да карат тези мацки да се съблечат, моля ти? Между другото искам да поздравя всички красиви мацки, които участват в клипа. Много сте красиви. Абсолютно всички, благодаря ви за сапорта и всичко останало. Туалетата просто се получи. Малко е странно, ако кажеш, че повечето време прекарвам в туалета. Както видяхме в клипа, много интересни неща се случват в туалетната. По участие, я разкажи някоя интересна история. Фенки идват при тебе със сигурност. Едно момиче каза, че според нея ти си най-големият плейбой сред българските рапъри. Не, аз съм много скромно момче. Обожавам жените. Просто, не знам, имам някаква болест, която... Искам да карам жените се усмигнати, да ги карам се чувстват добре в собствената си кожа. Не знам за смисъл, че това се е мое нещо. Обожавам усмивките. Красота, не знам какво кажа. Я кажи за фенките тогава, които със сигурност много ти се кефат, дали има шанс, имаш ли си приятелка или какво е положение? Не коментирам, имам си... Не коментирам. Не коментирам. Имам си, имам си хора в живота. Но винаги е welcome. Винаги има место за повече. Извинай, бебче, обичам те просто, нали сещаш, това е... Това е филм, усещи се. Искам само, да кажа big up на всички български жени, най-красивите жени по света. Разбираш, и казвам ти го директно от душичката ми. Най-красивите жени по света обичам във всички. Абсолютно всички, всеки една от вас обожавам.